В галерия Кредо Боно сме пред произведението, което е темата и на нашата изложба. Той е на Венцислав Костов, който може би е известен за повечето с други свои неща. Например, със своите отражения. Това са неговите произведения, които още в 90-те години стават знакове за българското публично изкуство. И то е изкуство приспособено към специфично за мястото. Както в те жанрово неопределени, така и с случаи с нашия обект. Огърлието за нея, като подарък за нея или предназначено за нея. И тук първото нещо, което изниква е, че това е направено от бръснарски нощчета огърлие. Неговото предназначение е да нарани. Каквото всъщност може да дадем такова тълкуване, водейки си от образците на някои образци на модерното съвременното изкуство. Всъщност контекста, въобще разбирането и прочее е коренно различен. Това е огърлие, което е направено, конструирано по такъв начин, че то защитава, т.е. нощчетата от вътрешната страна не режат. В цялото това двусмислие всъщност е целият чар на това произведение. Винаги по някакъв начин ми е било много любопитно и съм искал да направя изложба, където център да бъде едно единствено произведение. И всъщност се радвам, че това стана с произведение на Венцислав Костов, за което благодаря за поканата.